Пожар затвори магистрала Тракия. Започват новините на Нова. Здравейте в понеделник. Огън на пътя, десетки пожарникари в битка с стихията край магистралата. Бившият премиер Пламен Орешарски влиза в битката за президент. Решаващо гласуване. Ще остане ли Ирина Бокова българският кандидат за шеф на ООН? Скандал на живот и смърт. Тези хора да застанат със своите истории, със своите проблеми, със своите лица и да кажат: ние повече няма да търпим да убивате децата ни. Лавина от оставки във фонда за лечение на деца. Пламен Орешарски се кандидатира за президент. За изненадващото решение съобщиха от ЦИК. Защо бившият министър-председател се регистрира за изборите без медиен шум и на гълъбово е пред Централната избирателна комисия? И на обясни ни повече за това. Слушаме те. Здравейте! На въпроса защо Пламен Орешарски е избрал да се регистрира без медиен шум, ние нямаме отговор. Веднага след като научихме новината, потърсихме Пламен Орешарски и кандидатът за вицепрезидент в двойката Данаил Папазов, бившият транспортен министър в правителството на Пламен Орешарски, за да научим от тях защо са решили да се пуснат в битката. Ни телефоните на двамата не отговаряха, така че нито един отговор на този етап не може да бъде удовлетворен. Знаем само, че инициативният комитет, който издигна техните кандидатури, се представлява от Николай Енчев. Днес той е внесъл документите в ЦИК за регистрацията. ЦИК ще проверява няколко дни подписите на 2500 души. И ако докаже, че те са действителни, кандидат президентската двойка ще бъде впусната до надпреварата. А още за биографията на Пламен Орешарски предлагам да видим сега. Пламен Орешарски, финансист и политик. В първото експерт и преподавател, във второто сбурен политически живот, изпълнен със скандали. А тези скандали се случваха около всеки негов опит да управлява. През 2003 година кандидатурата на Пламен Орешарски за кмет на София беше оттеглена и той беше изгонен от СДС заради среща с бизнесмена Васил Бошков. 10 години по-късно още по-мощен скандал сложи край и на кариерата му в Министерския съвет. Предлагам за председател на агенцията Дилян Славчев Пеевски. Краткото управление на кабинета Орешарски беше белязано от най-дългите антиправителствени протести. Това беше политическо решение. В миналото избягвах да влизам в политическите дебати на двете партии, между двете партии и така нататък. След оставката си Пламен Орешарски изчезна от политическия живот, но не пропускаше партийни мероприятия, организирани от бившия шеф на БСП Сергей Станишев. До днес, когато заедно с бившия транспортен министър от своя кабинет Данаил Папазов се явяват като кандидат президентска двойка. Една друга двойка, отново откъсната от лявото пространство, също подаде документи за битката за Дондуков 2. Татяна Дончева и Минчо Спасов. До балотаж ще стигне най-добрия сърфис. Заявките за президентството продължават да се приемат до 4 октомври. Най-нетърпеливи с регистрацията бяха Красимир Каракачанов и Явор Нотев, които обединиха патриотичните врагове. Трайчо Трайков и Съби Събев, които разделиха реформаторите. Румен Радев и Илияна Йотова, които ядосаха опонентите. Митю Пищова и Радоши Шарката, които разсмяха избирателите. Последни на сцената ще излязат от ГЕРБ, които изнервиха публиката с мистерията около своите кандидати и ще ги обявят на 2 октомври. Последни, освен ако ДПС и ДОСТ, не решат също да заявят участник. А на 5 октомври ЦИК трябва да изтегли с жребий номерата, под които одобрените кандидат-президенти ще се състезават на президентските избори. Официално старта на президентските избори и по-скоро предизборната надпревара започва на 6 октомври. За сега е известно, че най-вероятно в София ще бъде въведено експериментално машинно гласуване, но в кои райони на столицата ще стане това, за сега все още не знаем. И на Гълбова за битката за президентския пост. Благодарим за информация. Ключово гласуване е в ООН. От днешния вод зависи бъдещето на Ирина Бокова. Ако тя се представи убедително, ще остане българският кандидат в надпреварата. В противен случай, България може и да я смени. Какви са шансовете и тази вечер? Ще има ли някакъв следващ ход страната ни в битката за ООН? От Нью-Йорк сега на живо предава Ясен Дараков. Здравей, Ясене.
Здравей, Ани, за съжаление, лоши новини за Ирина Бокова. Условието, което премиера Бойко Борисов постави на 13 септември, беше тя да се класира първа или втора. Тя днес остана шеста. Резултатите дойдоха само преди минути. Ирина Бокова получи 6 поощрителни гласа, 7 против, 2 са се въздържали. Това е петото поред тайно гласуване на страните, които са постоянни членки в съвета за сигурност към ООН, и най-лошото представяне на Бокова до момента. Не само това, Бокова за първи път не е и първа сред жените, нещо, което тя изтъкваше, защото се очаква, че следващият шеф на ООН всъщност ще бъде кандидат жена от Източна Европа. Това отваря пътят наистина за Кристалина Георгиева да бъде следващата българска кандидатура, но за да се случи това ще трябва да мине известно време, да се даде вероятно някакъв шанс на Ирина Бокова да се отегли с достоинство от тази позиция, за да може България след това спокойно и с вдигната глава да номинира Кристалина Георгиева. Нещо, което премиера Бойко Борисов трябва да навигира много правилно в следващите дни. Така че предполагам, че следващата стъпка по тази тема ще се случи след около седмица. Първи отново остана бившият министър-председател на Португалия Антонио Гутериш, но се очаква, когато започнат страните от съвета за сигурност да гласуват с вето, а това ще се случи след 3 октомври, Русия да наложи вето на Гутериш, защото той е представител на Западна Европа и също така е бивш министър-председател на страна членка на НАТО, нещо, което притеснява Русия. За Кристалина Георгиева пък се говори, че се ползва с подкрепата на Ангела Меркел, а преди няколко седмици на среща на G20 Меркел и руският президент Владимир Путин са имали разговор, който според източници е бил за да се осигури подкрепата и на Москва за Кристалина Георгиева. Все още няма коментари от Бокова, която в момента се намира в Париж, нито на Кристалина Георгиева, но в петък тя направи един много интересен коментар тук на едно събитие, което върви паралелно с годишното общо събрание на Организацията на Обединени нации. Тя каза, че е поласкана от интереса, който има към нея, но като български гражданин, решението дали тя ще бъде кандидатурата на България за този пост трябва да бъде взето от българското правителство и по този начин ясно даде знак, че е готова за предизвикателството. Информация на Ясен Дараков от Нью-Йорк. Благодарим ти. У нас голям пожар спря движението по магистрала Тракия, застраши трафика, както и къщи в Нови Хан. Варна се възстановява след невижданата градушка там за огнената и за водната стихия. Репортерите на Нова сега. Но първо към Ивомира Пехливанова, магистрала Тракия. Ивомира, слушаме те. Разкажи ни за ситуацията там. Добър вечер. Категорично можем вече да кажем, че пожарът е напълно потушен. Екип на Общински гори обаче ще прекара тук цялата нощ, за да следи ситуацията. Равносметката от деня. Унищожени са около 50 декара иголисни гори и още толкова сухи треви и храсти. За повече от час беше спряно движението по автомагистрала Тракия и в двете посоки. Шофьорите бяха пренасочвани по стария път през Нови Хан. Причината – пламъците бяха достигнали непосредствена близост до магистралата. Гъсия дим затрудняваше видимостта. Пламъците тръгват малко след 10 часа тази сутрин. На север, на няколко метра от село Нови Хан. На юг, на няколко метра от автомагистрала Тракия. Лошо е, че има много храсти. Много храсти, ниска растителност, непроходима е и трудно се ограничава. Това затрудни и бързото пристигане на пожарните екипи. Много трудно, да. Има пожарни от Ихтиман, от София, от Елимпелин пожарните са тук. Доста хора, но е трудно проходим терена. Съсредоточили сме доста екипи с техника и правим всичко възможно да пресечем пътя на огъня. На помощ на огнеборците се притекоха и доброволци от Нови Хан, както и местни фермери с тежка техника. Изгасихме тревата, ливадите и такива, които можем да ги изгасим с лопатите, ама се разгоря гората, която е по-лошо и там няма никой вече. Гората, която виждате зад мен, стига до самото село Нови Хан. Пожарът от своя страна е бил само на няколко метра от тази гора. Ако и тя беше пламнала, това щеше сериозно да застраши имуществото на хората в селото. Къщата на Иванка е в непосредствена близост до гората. Притеснява ни, как да не ни притеснява? Притеснява ни, защото преди години имаше пожар, то тук в нашата гора беше. И денонощно имаше, нали, се бяха организирали хора и... В късния следобед огнената стихия беше потушена, движението по магистралата възобновено.
Причините за пожара все още се изясняват и още един инцидент от деня. Тир изгоря напълно на автомагистрала Тракия на 36-я километър в посока Бургас. По предварителна информация в тира са се намирали огнеопорни и стереопорни повърхности, които се възпламеняват изключително лесно и това е довело до този пожар с тира. Емомира Пехливанова за днешните инциденти край магистрала Тракия. Благодарим за информацията. След невижданата градушка във Варна, улици усъмнаха с наноси кал, десетки приземни етажи, автомобили бяха наводнени. Мъж и три деца са евакуирани от пешеходен подлез, други двама мъже от автомобилите си. Каква е равносметката след бурята? От Варна предава сега Искра Урумова. Равносметката от невижданата за последните години градушка във Варна. На 26 сигнала за наводнени помещения са се отзовали от пожарната. Много хора са останали заклещени в подлези и автомобили, докато беше пороя. Ние се намираме в Гаровия район на Варна, улица Цари Брод. Тук има много помещения, търговски обекти, които е трябвало снощи сами да се справят с водното бедствие. Виждате, в този магазин още има опаковки, които съхнат, документи по самите мебели също личат след от водната стихия. Хората се нуждаят от доста време, за да се справят с последствията. Градушката удари Варна изненадващо и предизвика хаос. 3 стъпала виждате. Сега не мога да кажа точно, нали, колко е високо, но това нещо всичко се пълни с вода и през вратата влиза вътре в магазините, помещения. А автомобила ви тук ли беше? Автомобила беше тук, да. Вътре? Автомобила беше тук. И вътре всичко е в кал. Може да погледнете. Ето, погледнете седалката. Тук е бърсана. Вижте, това е калта, която, нали, след бърсането остава. С последствията от стихията трябваше да се справят и в спешния център на болница Света Анна, където отводняването продължи цяла нощ, а пациентите трябваше да газят във вода по коридорите. Тук до кокалчетата вътре беше във вода. Цялата стока е мокра. До сега сме чистили, бърсали, сушоара сушим. Сред най-пострадалите е и този шивашки цех. Имаше около 20-30 см. Турбите ни със стоката си плуваха. Беше влязла през, предполагам, през вратата. От тавана беше текла от всякъде. Поражение има и по много от жилищните сгради. Това е една от новите кооперации на улица Брегалница. Тук на първия етаж все още има вода. Огромното количество вода се стече в най-низките части на града, а много шахти бяха запушени. Според варненци, причината е, че шахтите не са били почистени. От общината обаче отричат. Това е изключително интензивен дъжд. За кратко време, само за 5 минути са паднали тези количества. Мащабно почистване на дъждовната канализация във Варна е правено за последен път през месец май. За новините на Нова, Искра Урумова. След всичко това предстоят ли още силни дъждове, градушки? Ще ни каже сега Гергана Малкоданск. Слушаме те. Добър вечер. Не, напротив, предстоят ни много слънчеви часове през тази седмица и покачващи се температури. Тази нощ е възможно да превали слабо, само на места в Югоизточна България, като утре до обяд валежите там ще спрат напълно и до края на седмицата чадърите изобщо няма да ни трябват. В неделя дори очакваме температури до 28 градуса. Относно пожарите, в близките дни има малка опасност за места от Югоизточна България, като към неделя опасността ще расте, тъй като времето ще бъде слънчево, сухо и температурите ще са високи. Информация на Гергана Малкоданска. Благодарим. Фалстарт по делото за терористичния акт на летище Сарафово. Оказва се, че след повече от 4 години разследване, процесът вече е в съда. Защо обаче не започна по същество? Въпрос към Десислава Георгиева. Здравей, Деси. Добър вечер. Причината голяма част от пострадалите при терористичния акт бяха нередовно призовани за днешното съдебно заседание. Пак в съдебна зала днес стана ясно, че родните власти изпитват затруднение да ги открият, тъй като са с вече сменени адреси или телефони. Процесът се води задочно срещу двамата обвиняеми, Мелият Фара и Хасан Хасан. А причината е, че те и към днешна дата се издирват с червена бюлетина на Интерпол. Как премина днешното съдебно заседание, разказвам сега с оператора Бисер Милков.
Мелиат Фара, ливанец с канадски паспорт, и Хасан Хасан с двойно гражданство, Канада и Ливан. Това са лицата на терора, окървавил летище Сарафово в Бургас на 18 юни 2012 година. Фара е организаторът, свързан с Хизбула. Обвиняват го, че е осигурил бомбата, която уби петима израелци, и българския шофьор Мустафа Кьосов. А това са лицата на част от оцелелите. Показахме ви ги преди 2 години. Психологическата травма е истинският проблем, защото има неща, които просто не се виждат. Всеки път, като чуя по телевизията думата атентат, започват кошмарите. Чудо. Може да звучи кратко, но това е. Никой не е вярвал, че ще се възстановя толкова бързо. Процесът срещу двамата атентатори, усъкатили завинаги Даниел и Верет, се води задочно. Фара и Хасан са обявени за издирване с червена бюлетина на Интерпол. И не са открити, защото те достатъчно добре явно са се преплели следите. Тоест, вие сте убедена, че той е виновен? Аз още не съм убедена точно какво ще кажа в негова защита. Надяваме се да бъдат заловени и да понесат всички отговорности от престъпната си дейност. Владислав Янев е адвокат на част от пострадалите израелски граждани. За сега обаче част от тях не могат да бъдат открити и затова делото не можа да стартира. Налице са изключителни затруднения при призоваване на пострадалите лица и при разясняване на техните права. Днес в залата беше и бащата на загиналия български шофьор Мустафа Кьосов. Какво да ви кажа, бе? Като най-голямата загуба в живота. Все още не е ясно дали Кьосов ще предяви паричен иск срещу атентаторите за загубата на сина си. Делото продължава на 10 ноември, когато ще стане ясно дали пострадалите от терористичния акт израелски граждани ще могат да бъдат разпитани чрез видеовръзка и да не идват до България. Десислава Георгиева от специализирания съд, благодарим ти. Казус от последните седмици. Съдът отстрани от длъжност кмета на Перущица Ради Минчев, който е разследван за корупция. Мотивът на магистратите е: има опасност чрез служебното си положение кмета да влияе върху свидетелите, които са общински служители и негови подчинени. Освен това, може да укрие важни документи по разследването, ако остане на поста си. В момента Ради Минчев е на свобода срещу парична гаранция от 10 000 лева. Прокуратурата го разследва за искане на подкуп от 40 000 лева, за присвояване на 12 000 общински средства и за съзнателно използване на фалшифицирани документи по обществена поръчка. Жители на Перущица, дошли в съда да подкрепят Минчев, се заканиха да се вдигнат на бунт, ако кметът бъде окончателно отстранен от длъжност. Задължително ужаваме, пак ви казвам, убеден съм своята невинност. До 4 октомври ще бъда кмет. След това ще съобразим с решението на съда. Ярно ли, че по тези проекти лесно сте усвоили парите, а и така са били раздадени? Лесно, спечелен проект няма никъде. Това трябва да го знаете. Вълна от оставки в Обществения съвет към Фонда за лечение на деца. Също така протест срещу ръководството му. Защо се стигна до тук? Златина Захирова за последните драми около Фонда Злати. Причината за недоволството е работата на новото ръководство на фонда, след като старото беше показно арестувано през април месец. Родителите готвят протест, защото смятат, че администрацията на фонда е некомпетентна и че документите на децата им се бавят, че цари хаос в документите, след като лечението на децата е одобрено да се проведе в чужбина. Оставки подадоха и 4 от членовете на Обществения съвет към фонда, отново заради недоволство от работата му. Знаете, Обществения съвет са хората, които решават дали дадено дете да замине за лечение в чужбина или пък не. Малката Габриела е с вродена глаукома. Операция в Германия може да й даде шанс да започне да вижда. Макар семейството да има одобрение да се лекува в чужбина, чакали на пейка пред клиниката. Отидохме във външния отдел на клиниката и потърсихме формуляр. Този формуляр, с който детето трябва да бъде прието. Значи той казва S2, този формуляр. Оказва се, че такъв няма, изпратен от България. Няколко часа по-късно Габриела е приета и оперирана. Заради подобни неуредици обаче родители на болни деца са готови да протестират. Тези хора да застанат със своите истории, със своите проблеми, със своите лица и да кажат: ние повече няма да търпим да убивате децата ни. Недоволство от работата на новото ръководство на Фонда за лечение на деца е имало и преди. За първи път обаче от Обществения съвет, който решава да се лекува ли дете в чужбина или не, има оставки.
Един от напусналите е лекар, национален консултант по детски болести. В официалното си писмо доцент Анелия Буева пише, че взетите решения за лечението на деца се подменят, че информацията за случаите на децата е непълна. В много случаи и диагнозата била сгрешена. Фонд е отворен, ние сме цял ден тук. Който се интересува, трябва да дойде и да каже кое точно е подменено. Директорът на фонда допълва, че се оттеглят хора, чието мандат изтича, а подадените жалби срещу работата на фонда от началото на годината са само 20. Затова Владимир Пилосов не е притеснен. Ама кои родители и на кои точно деца? Защо не дойдат тук да попитат какво? Що? Кои са тези родители? Вижте, значи, нека да говорим с конкретни неща, а не с общи фрази. Мина времето, лошо работи, не лошо, хубаво, кажете кое точно. Точно спънките към лечението в чужбина обаче кара семействата с болни деца да не вярват в системата. По-добре да си направим една дарителска сметка. Има българи, както съм виждал много пъти, има хора, които помагат. Действително. Извинявам се. Недоволните все още уточняват датата, на която да изразят несъгласието си с работата на фонда. За първи път очи в очи Доналд Тръмп срещу Хилари Клинтон. Новините продължават. Спад на нивото. Защо в университета вече се влиза стройка? Как промяна в режима на донорството може да спаси хиляди животи? Това е нещо много благородно. Не всеки го прави на днешно време. Ключов ден за Съединените щати. Двамата основни претенденти за президентския пост ще се изправят за първи път един срещу друг в телевизионен дебат. В рамките на 90 минути Хилари Клинтон и Доналд Тръмп ще се опитат да спечелят предимство пред своя съперник. Очаква се над 100 милиона души да проследят този дебат. Дронове като Доналд Тръмп и Хилари Клинтон. Само това не бяхме виждали в тази кампания, но до вечера е може би най-важният момент до сега. Първият президентски дебат, в който двамата ще се срещнат очи в очи. Мошенничката Хилари Клинтон. Всеки път като си помисля за Тръмп и получавам алергия. Обидите и шегите на страна, това се очаква да бъде най-гледаният дебат някога. И ако си мислите, че тази традиция е вековна, историята показва друго. Първият дебат е през 1960-та между Кенеди и Никсън. Следващият чак през 1976-та. Дете на телевизията, дебатите могат да провалят или изстрелят нечия кандидатура. Няма съветска доминация в Източна Европа. Като това изказване на Джералд Форд през 76-та, който се кандидатира за втори мандат. Грешка на езика или в преценката, но това му коства изборите. Добрата шега обаче може да спаси кандидата, като Роналд Рейган през 84-та, когато 73-годишният президент иска втори мандат. Аз няма да превърна възрастта в проблем в тази кампания. Няма да експлоатирам за политически цели младостта и липсата на опит у моя опонент. Баланс между емоции и факти. Това е което избирателите търсят в своя кандидат. Едното е проблем за Клинтон, другото за Тръмп. Него го влече към сърцето, не към разума. Въпросът е дали някой от тях може да промени това. Но ако искате още от сега да знаете кой ще е победителят в изборите през ноември, може да се доверите на този бар, кръстен Линкълн, в столицата Вашингтон. Темат коктейли и специалитети, вдъхновени от двамата кандидати. Коктейлът инбоксът на Хилари е с синьо кюрасо. Приятен и мек вкус, лесно се пие, но с силен завършек. А Тръмп Тауър е вариация на класическия коктейл Негрони. Малко по-праволинейен и агресивен, точно като Доналд Тръмп. За новините на Нова от Чикаго, Ясен Дараков. Кой ще е победителят в битката от екрана? Очаквайте Ясен Дараков на живо в Здравей България утре сутринта. И образователната новина у нас. Софийският университет вече приема студенти. Представете си стройка. Изводът идва след края на допълнителното класиране за най-старото висше училище у нас. Малко преди да започне новата учебна година в Софийския университет, останаха незаети 600 места, виждате, от над 5125 места. Тази година кандидатите са с 1000 по-малко от миналата година. Това, което виждаме в университета, е вследствие от слабите резултати в средното образование. Изследвания показват, че децата в малките населени места изостават до 3 години от връзниците си в големите градове. За проблема сега разказва Мия Димитрова. Неравенството в образованието е огромно.
Намираме се в училището във Ветра. Едно от учебните заведения, които тази година не постига особено високи резултати на изпитите за седми клас. Търсим причините. Среден е по математика, точно 3.00, което за нас е много нисък резултат. А по български език и литература е малко по-висок, около 4, 3.89. Оценките от изпитите през 2016 година поставиха нови рекорди – отрицателни и нови въпроси – притеснителни. Наблюдавам доста голямо изоставане на децата по отношение не само на правописа, правописните норми, но и правоговорните. Кога пишеш еднома и кога двойнома. Хайде, повече ръце! Много от седмокласниците не знаеха това правило. Това не е ли правило, което се учи в четвърто? Абсолютно така е. Можеш ли, например, да ми кажеш колко е 6 по 9? 6 по 9? 6 по 9 е... 6 по 9? 6 по 9 е... 54. Това е една от най-добрите паралелки в страната. На изпитите след 7-ми клас Софийската математическа гимназия зае челното място по успех. Трябва да решаваш и да ти интересува това, което правиш. Някои от учениците не разбират функционално какво всъщност се казва за дадения текст. Неравенството в бързото образование е огромно. Бих казал, че със сигурност най-голямото, което наблюдаваме в Европейския съюз. Неравенството се вижда и на матурите, въпреки че писмените работи са анонимни. Диалекта, недоизписаните думи. Дори ако щете в 12-ти клас, завършващите 12-ти клас, не изписвани правилно букви или пък главна и малка буква да не разграничат. И образователното неравенство е на лице между по-малкото и по-голямото училище, между по-малкото и по-голямото селище, между децата и техния живот. И едно от възможните решения на проблема според образователното министерство е началото на проекта «Твоят час». Целта му е да мотивира деца с по-лош успех да постигат и по-добри резултати в бъдеще, а постиженията ще бъдат стимулирани с цели 140 милиона лева. Пари, които ще бъдат разпределени между различните училища в малките и големите градове, но как ще се похарчат тези милиони? В Мисия Образование продължаваме да следим проблемите в българските училища и в българските университети. Образование. Една кампания на новините на Нова. Да даваме съгласие приживе, ако искаме да станем донори. Това предложение е една от обмислените промени в закона за трансплантация на тъкани, органи и клетки. Ще имат ли по-голям шанс за живот 1000 българи, чакащи за трансплантация? Марина Малашева с още за това. Чернодробна и бъбречна недостатъчност изправят Николай на границата между живота и смъртта. Музикант съм. Но и това ми забрани. Най-любимото нещо ми забрани. С тези думи ни посрещна младия мъж преди 6 месеца. Няколко часа след като лекарите от болница Лозенец му присъдиха едновременно черен дроб и бъбрек, ни сподели и голямата си мечта. Да оздравея, да се стъпа на краката си. А половин година по-късно Николай доказва, че когато човек силно иска нещо, го постига. Младият мъж е втория българин с два трансплантирани органа. Нов шанс за живот му дава 43-годишна жена, изпаднала в мозъчна смърт. Нито той, нито родителите му могат да опишат с думи признателността си към близките на донора. Добри хора, много. Покланяме се пред тях. Просто не може да изразиме тази благодарност, която е чувстваме силно към тях. Направиха голямо чудо и голям подарък за нашето дете. Това е нещо много благородно. Не всеки го прави на днешно време. При настъпване на мозъчна смърт, близките са тези, които дават разрешение органите на починалия да бъдат трансплантирани. Най-трудна в тези моменти е задачата на координаторите по донорство. Много е тежко, много емоционално да им отнемеш надеждата, за да я дадеш на някой друг. Сега всеки българин може да изрази единствено, че не желае да бъде донор. Само при настъпила мозъчна смърт, не смърт, той няма да бъде донор. Това заявяване се извършва или чрез личния лекар, или чрез общината по местоживеене.
Обсъжда се обаче и варианта да даваме съгласие още при живе, че органите ни могат да бъдат дарени. Прибавяне на регистър за изразено съгласие. Дори и да се създаде регистър на донорите, лекарите не биха се доверили само на него. Въпреки това, ние сме длъжни да поискаме съгласието на близките. А родителите на Николай без колебание биха спасили човешки живот. За една майка това е много трудно. Да гледат детето си как гасне пред очите си и да не може нищо да направи. Не знаем, ако не беше станало чудото, къде щяхме да сме ние. Но стана голямо чудо за него, да ми го спаси Господ и докторите най-вече. За новините на Нова, Марина Малашева. Сега за едно безобразие по-български. Вандали са изпочупили пейките по пероните на изцяло ремонтираната централна гара в София. И въпреки, че обектът се наблюдава от над 190 охранителни камери, нарушителите все още не са заловени. Жандармеристите и частните охранители също не са успели да ги хванат. Централната ЖП гара беше официално открита през април тази година, а ремонтът изтрува 61 милиона лева на държавата. Пейките, оказва се, че някои наши съграждани развиват болтовете. Те нямат никаква стойност, според мен. Сигурно са 2-3 стотинки един болт. Така че се съмнявам, че е за скрап. По-скоро за някакви лични нужди. Но те са твърде малко като стойност, за да бъдат образувани следствия. Но пък художници и доброволци правят София по-красива. Последната им спирка са пейките на площад Славейков. Какво рисуват на тях и защо? Художници, доброволци, с мисия да направят София по-цветна. Местата, на които творят, избират случайно, но винаги рисуват корици на книги. И така вече са преобразили пейките на няколко парка. А сега са на следващата си спирка. Тук Славейков си викаше, особено с тази интересна конструкция на пейката. И тук всяка пейка ще се превърне в малка библиотека. Първото кръгче са детски книги. Тези три пейки ги правим с подборка. Следим книгите, които се купуват, се търсят, хората какво теглят в интернет. Какви са реакциите на хората? Почти всички много ни приветстват. Изглежда много интересно. Центъра беше станал малко сив напоследък, така че винаги е хубаво да е по-шарено, да е по-цветно. С задачата да отцвети София се заела и Мария. Тя е на 19 и от Испания. У нас идва за втора поредна година, а ваканцията съчетава с хобито си да рисува. Това е като да декорираш града. Смятам, че е по-добре ние да го направим, а не да дойдат други хора и да надраскат нещо. Когато рисуваш, трябва да пишеш заглавията на български. Трудно е, но и заради това съм тук. Да науча поне малко езика ви. Заради рисуването Мария вече познава азбуката ни. Трудно е да говори, а и не й е нужно, защото изразява всичко, което иска. Само с четка и боя. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Новините на Нова продължават. Следват още любопитни истории от деня. Треньорът на националите Ивайло Петев отива в Хърватия. Кой ще го смени? И как политиката раздели брат и Анджелина? Една много обсъждана тема през последните дни. Нови скандални разкрития за отношенията на Анджелина Джоли и брат Пит. Бившите детегледачки на децата проговориха за новата серия спекулации около раздялата на звездната двойка сега. Ива Софиянска, какво успя да разбереш? Здравейте! Това, което успяхме да разберем е, че проблема в отношенията между Анджелина Джоли и брат Пит са изцяло заради техните деца. Бившите детегледачки твърдят, че най-големите им синове Мадокс и Пак са неконтролируеми и се бият непрекъснато помежду си. Информатори разкриха пред и онлайн, че напоследък между брат и момчетата Мадокс и Пакс имало разногласие, но те са типичните за повечето родители и подрастващите им деца на такава възраст. А това е биологичната дъщеря на брат Пит и Анджелина Джоли Шейло, която според детегледачките иска да бъде наричана Джон. И веднага, щом навърши пълнолетие, ще направи операция за смяна на пола. Ето и още за краха на звездното семейство. Продължават новите разкрития за развода на Анджелина Джоли и брат Пит. Светски издания твърдят, че чашата за Джоли прелява по време на кавга между съпрузите в самолет, при която брат Пит ударил по-големия син Мадокс, който защитавал майка си. Анджелина и брат започнали да се карат скоро след излитането на частния самолет. В спора се намесил 15-годишния Мадокс и разяреният баща го ударил. Тогава между тях се хвърлила Анджелина и спряла мъжа си. Дали по време на кавгата 52-годишния брат Пит е бил на градус, информациите са разнопосочни.
Източник на Мирър твърди, че като майка Анджелина много пази децата си, а спорът самолета бил типичен спор между родители и деца. Напрежението се покачило, но те не били застрашени физически. Сега брат е направо ужасен, че може да загуби децата си, разказва човек от персонала на Звездната двойка пред сън. Той се страхува да не загуби децата си заради това, което не е направил и защото го представят за лош баща. За сега той няма възможност да вижда децата си, но постоянно поддържа контакт с персонала, за да се убеди, че с децата всичко е наред. Извън спора с децата не се очертава драма с имотите на холивудската двойка. Двамата имат предбрачен договор, в който имотите и парите са категорично разделени. И до момента двамата не предявяват парични претенции. Битката е за децата, като дори Мадокс е призован за свидетел по делото. Други слухове разделят Анджелина и брат заради амбициите на Анджелина в политиката, а именно да застане като шеф на ООН, инициатива, в която брат категорично не я подкрепил. Тригодишният британски принц Джордж отказа да поздрави канадския премиер. Това стана на летището при пристигането на Уилям и Кейт в Канада. След поздрав с тях, Джастин Трюдо застана на коляно, за да поздрави престолонаследника с Дай Пет. Джордж обаче категорично отказа и двата опита на премиера да получи своя поздрав. Канадският лидер реши да опита и с обикновено здрависване, но и тази покана беше отхвърлена. Тригодишният принц Джордж не за първи път разбива протокола. През април той посрещна по халати и по пантофи американския президент Барак Обама в двореца Кенсингтън. И в края на емисията, с огромно удоволствие, новините на Нова, най-предпочитаните от зрителите и тази година. Това показва проучване на ГФК. Нова е лидер на медийния пазар, а причината за това е доверието в новините и в сутрешния блок. Лицата, с които хората свързват Нова, са водещите на новините, водещите на Здравей България. Нашите емисии са най-гледаните от активните зрители в България от началото на годината. Лятното издание на новините има два пъти по-голяма аудитория от най-близкия конкурент. Огромен скок бележи процентът българи, гледащи сутрешния ни блок Здравей България. Зрителите му са нараснали с близо 7% пункта за 3 години, а конкурентното предаване има 30% по-малка аудитория. Какво ни остава, освен да кажем благодарим. На нашите зрители. Не пропускайте ви, брадър, тази вечер. Световна звезда ще влезе в къщата. Но преди това, Гергана Малкоданска, Виолета Асенова поемат щафетата от нас. Лека вечер! Хубава вечер! Още новини на обновения ни сайт nova.bg.